Здравейте, Tubiblox, аз съм CookiePP и това е кухнята на CookiePP. И сега моята рецепта ще е как да си направим печена пържола. Моята печена пържола вече е в фурната, така че ще взема само запалката и ще запаля фурната. Така. Трябва да изчакаме няколко минути. Дори секунди, ако трябва, да се сготви. Така. Да видим. Така. Готви се. И кога ли ще е готова? Така. Добре, толкова време стига. Даже само се сгаси. И ето я наша печена свинска пържола. А сега да я опитаме. Така. Опа. Опала. Опала. Така, хлебец. Ням-ням-ням-ням. Пържолката. Ням-ням-ням-ням-ням. И това беше от мен. Дано клипа ви е харесал. Давайте коментари и се абонирайте за мен, моля. И ако клипа ви е харесал, долу в коментарите напишете какво друго искате да ви изготвя. И следете канала ми и чао!